Здравейте, аз съм Кая, снимам видеа на тема лайфстайл, грим, козметика, пътуване и въобще всичко женско, което ме вълнува. Но напоследък има една нова тема, тъй като съм майка на 2-годишно момченце. Ми е част от ежедневието, всички майчински неща са покрай мен и мисля, че би било полезно да споделя за част от моя опит, за нещата, които работят при нас. Днешната тема на видеото е бебешка козметика. Докато нанасям ежедневния си крем, ще ви разкажа за опита ми с бебешка козметика, през какво преминахме и как стигнахме до нашите фаворити. Всъщност в началото, тъй като аз съм раждала в майчин дом, оттам бяха така любезни да ни дадат кремче Бепантен, което аз и до ден днешен много харесвам. Всъщност то е подходящо за абсолютно от повиването до мазането на телцето на малкото бебенце и противно на моите очаквания и повечето препоръки. Бебенцата в началото нямат нужда от кой знае какви козметики и кремове, стигата няма, разбира се, някакви кожни проблеми при ръчицата, но иначе абсолютно един Бепантен би свършил чудесна работа и затова съм много благодарна, че го открих на време. Също така започнахме да повиваме пеленките с кремче на Бебо и при него също забелязах, че много добре се случват нещата. Всичко е наред, няма зачервявания. И така, общо взето, моето детенце не е с чувствителна кожа или поне не беше чувствителна кожата му, докато не стана на 1 годинка. И след това вече започнаха да се появяват едни петънца по крачетата му, които бяха червеникави и честно казано мен ме притесниха. Реших да го заведа на дерматолог и да видим какво ще ни посъветват. За щастие се оказа, че това не е нещо притеснително, просто по-суха кожа и тъй като възможно е да бъде от трешките или просто от самата чувствителност на кожата, от твърде много къпане. Просто с едно кремче нещата ще се оправят. И тогава ни препоръчаха Екзомега на Адерма. Кремчето имаше добър резултат, но заедно с него ни бяха изписали кортикостероиден крем. Няма да навлизам в медицински понятия тук, просто аз предпочитам да използвам по-чиста козметика за себе си, същото предпочитам и за детето си. И то не е само козметика, ми тук вече отиваме и към някакви лекарства. Да, предпочетох да не използвам такова кремче и да видим нещата как ще се развият. След като използвахме кремче на Адерма, имаше подобрение, но нещата общо взето се повтаряха. Мажем, в момента в който не се маже толкова редовно, се появява отново проблема и че дори накрая вече при самото мазане не помагаше толкова, колкото в началото. И така, аз продължих да търся алтернативни варианти. Самото кремче, което е кортикостероидно, въпреки че тази дума звучи малко плашеща за повечето родители, беше препоръчано да се смесва с кремът на Адерма и да не бъде чак толкова силно интензивно. Не беше нещо притеснително отново, но просто аз предпочитах да намеря алтернатива. И честно казано ми отне доста време, докато стигна до препоръка за кремче, което всъщност да реши трайно нашия проблем, нали? Който за щастие не беше толкова сериозен, но в крайна сметка се надявам това видео да е полезно за някого, който може да има подобна нужда от силно хидратиращ крем и всъщност то не е само крем, ами и душ гел. Подобни тип кремчета се изписват за атопична кожа, за дерматит и подобни
неща за екземи също, леки форми. Но, както казах, резултата при нас с Адерма беше сравнително временен. И тогава взехме да изпробваме серията на La Roche, която се води Липикар. Ще ви покажа след малко тубичките, аз тук съм ги приготвила, но просто исках да разкажа за това нещо в началото и след това ще ви споделя и за кремчетата за пелени, които сме използвали. Липикар всъщност се оказа, че имат и измивен продукт. При Адерма също имаше измивен продукт, но отново и с него резултата беше добър, но пак казвам, не беше окончателен. И след като започнахме да използваме Липикар, кремчето и душгела, който хидратира силно кожата, този проблем много бързо отшумя, което за мен беше просто чудесно. Бях супер щастлива и вече в резултат на редовното използване абсолютно отшумя. Вече не се появяват такива сухи местенца, няма такава червенина и кожата е спокойна, но всъщност на мен ми отне доста време, докато намеря точното кремче. Знам, че за всеки работят различни продукти, но все пак, ако наистина някой има много чувствителна и такава суха проблемна кожа, препоръчвам да опитате тази серия на La Roche. Сега ще ви я покажа. Така, ето аз даже си донесох и душгела от банята, за да ви го покажа. Всъщност той се води, че измива и хидратира едновременно. Липикар е серията. Опаковката е много голяма. Има и една по-мъничка, мисля. Но този е доста икономичен. Всъщност нужно е много малко количество, за да измиете лицето на детето, но той е подходящ за цялото семейство. Ние го използваме. И след къпане сутрин и вечер, това всъщност е кремът, който помогна при много сухата кожа на моето детенце. И така, с него се оправихме с сухите кръченца на митето. А пак това е Адермата. Използвахме 2 опаковки от нея, дадохме му шанс определено. Тук има различни степени на хидратация. Това беше Рич се води кремът с най-силни съставки, най-силна хидратация. И измивният продукт беше от същата серия. Като цяло и за него ми е положително мнението, но просто тук нещата се случиха изключително бързо и дълготрайно. Започвам с кремчета, които са за повиване. В момента нямам Бепантен при себе си, за да ви покажа, но със сигурност му давам 10 от 10. Бепантен е задължителен според мен за всяко бебе новородено, че да не кажа въобще за всяко детенце. Това пък е кремчето, масажното масло на Бебо. Имахме няколко такива мънички опаковки, както от Бепантен, така и от това кремче на Бебо. И честно казано са много удобни, особено когато водим новородено навън, за да може да се сложи просто в чантата, да не се носят големите туби с кремове и да се чудим как да намажем детето. Така че има такива мънички опаковки и това е чудесно, когато пътувате, когато сте навън с количката, да имате под ръка винаги едно кремче. Аз даже го държах в едно такова мъничко джобче. Ще използва не само при повиване и за пелени, а може да се използва за крачетата, за телцето, дори ако има нужда и на личицето, но далече от зоната на устата, тъй като малките личица, знаете, много често пипат с пръстчета, е възможно да разнесат. Друго кремче, което съм изключително доволна, е това от серията Oh Baby. Кремчето е на Oriflame. Това отново е поредна опаковка. С това кремче сме повивали пеленките до 1 годинка и абсолютно никакви зачервявания нямаше. Това, което ме спечели, не знам дали съм изподеляла, но това са изключително натурални продукти. Този е с 95% натурални съставки. Няма никакъв мирис, което абсолютно е добър знак. Това е тип цинков крем, който е така по-гъстичък, но не е толкова мазен, не стои тежко на кожата и определено предпочитам не толкова тежки кремчета, когато говорим за новородено. Ето виждате, много бързо се разнася.
доста щади кожичката и съм много доволна от него. Препоръчвам го също. След това използвахме това кремче на Мустела. От него средно доволна съм. Защо? Защото когато го използвахме, имаше доста зачервявания и тогава започна да се проявява точно тази чувствителност, за която говорихме на кръченцата, но при зачервяването, при смяната на пеленките, това е нещо нормално, когато децата порастват. Кремчето също е хубаво и с лека текстура, просто при нас не беше най-добрият вариант. Съставът му отново е хубав и изчистен. Ето ще ви покажа и него. Доста прилича и на предния крем на Обеби, но мисля малко по-тежък е и просто явно не беше съвсем подходящ за митето. Така че го сменихме, но пък от тази серия на Мустела, всъщност не е точно тази серия, но това се води Soothing Chest Rub. Това е кремче, с което да намазва бебето, когато се изкъпе. Вечер преди лягане, например, е доста подходящо. Мирише на борд и много приятно, много свежо. Мирише на, не знам, на гора, на нещо много приятно. Има успокояващ ефект. На митето много му харесваше и също сме купували няколко опаковки от това кремче. Препоръчвам го, въпреки че той не обичаше много да се масажира. Знам, че повечето дечица, повечето бебенца много харесват масажите след баня. И това вероятно би им се харесало. А пък от тази серия използвахме и кремче, което беше за люспичките на главата, които са и доста бързо с мазане и с помощта на ресане те успяха да паднат тези така наречени крустички, които бебенцата. И отново на Мустела, това се води парфюм за бебета, парфюм на вода. Беше много интересно да видя този продукт, тъй като е нещо нетипично, но съм много благодарна, че го открих, защото, знаете как се опитваме се да запазим някоя дрежка или да запазим спомен за хубавия аромат, бебешки аромат, когато имаме новородено вкъщи. И мисля, че ако използваме такъв бебешки парфюм, някакси винаги, когато помиришеш този аромат, можеш да се сетиш, да се върнеш в тези хубави моменти. Но той все още продължава да го използва. Това е поредна опаковка. Той знае, че това е неговия парфюм. Безобиден не може да се ползва, дори 0+, мисля, че се водеше, за намазване на телцето и другото нещо, за което много ни помага. И когато пътуваме, винаги го нося и напръсквам легалцето, възглавничката, завивката с този бебешки парфюм. Той не е нещо силно. По-скоро мирише на, не знам, прилича на миризмата на сапунче, на нещо чисто бебешко, абсолютно бебешки аромат, изключително лек и нежен. Със сигурност няма да дразни нито детето, нито вас. Не е някакъв натрапчив силен парфюм. Но знам, че има такива и на други марки. Може би има и някаква разлика женски-мъжки. Но не бих дефинирала спрямо цвета, че това е мъжки парфюм. По-скоро това е бебешко парфюмче. И наистина на него ще му дам, може би, ако мога, от 10.11, защото ми навява изключително хубави спомени и ще продължаваме да си го купуваме. Преминавам към отново продукт на Мустела. Това е масажно олио. Масажното олио е може би по-подходящо за зимата, но това е леко и понякога използвам и за себе си. Сега ще ви покажа. То е бързо попива, мирише на авокадо, доста е нежно и не от тези най-тежките олия, които нямат размазване. Може би се вижда, само да видим светлината, да. То почти вече е попило, вижда супер бързо, супер хидратиращо, него много харесвам. И също може да се използва за кръчетата, за масаж, за всичко, което прецените, че е раздразнено, например, кожата, или искате просто да направите хубав масаж, релаксиращ масаж на вашето бебенце.
Тук съм отделила и две кремчета, които се водят крем срещу суха кожа при вятър и студ. Това се води Winter Balm. Ето това кремче на Бебо отново е крем, който може да намазвате на бузките на бебето, когато излизате на разходка зимата. Защо казвам на бузките? Защото обикновено така ги опаковаме, особено зимните бебенца, че се виждат само едни бузки, едни очички, едно носле, но понякога вятъра може да е доста суров и бузките се зачервяват, изсъхват, може да ги дразни доста. Затова такъв тип кремче трябва да е под ръка за зимните дечица, зимните бебенца. При разходките наистина е най-добър приятел. Тук има друг тип такова кремче на Wooden Spoon. Тяхната козметика за бебенца също много харесвам, защото е натурална и изчистена. И ето този тип масло. Такава му е текстурата. Но пак много лесно се намазва. Няма някакъв цвят или нещо. Този по-лесно нанасям, защото той вече с порастването не ми позволява да го мажа толкова много, но му харесва и мирише много приятно. Не знам, на какао, може би на кокос какао, но е лек аромат. Почти неусетен, приятен е и да, опитвам се да видя точно кокосово масло съдържа, но като цяло, да, за студ изберете един от двата и няма да сгрешите. Още едно нещо, което искам да покажа е то се води такава термална вода, която е подходяща отново за 0+ малки бебенца до големи хора можем да я използваме. Още когато се роди, пробвахме различни видове такава термална вода, защото тя се води по-лека от мицеларната. И с нея почиствах личицето с едно памучно тампонче и му почиствах личицето, когато, знаете, бебенцата понякога се изпъпчват докато се чистят. И с това нещо изключително бързо минава и до ден днешен, ако има няколко пъпчица или нещо на личицето, почиствам с тази вода. Тя е без изплакване, с органичен Edelweiss и 98% съставки от натурален произход. Да, пише, че е за новородени бебенца, деца за лицето, тялото и областта под пеленките. Значи също е подходяща и за пеленките. Това е много голяма опаковка. Аз си държа и една мъничка, в която си пресипвам, когато пътуваме. Използвали сме такава вода, термална бебешка почистваща вода и на Биодерма, също я харесвам. Но сега предпочитам тази и наистина се зареждам с една голяма опаковка, за да знам, че винаги имам и винаги се използвам, между другото. Имам още 3 кремчета, които съм подготвила да ви покажа. Това е кремчето на Бочко. Аз много харесвам българската марка Бочко. Използваме и такава паста за зъби бебешка. Използвали сме шампуан на Бочко и абсолютно много доволна съм. Състава е чудесен. Това кремче е задължително, общо взето като крем здраве, ако мога да го сравня, но този си е съвсем бебешки. Цинков крем пак много гъст и абсолютно при подсичане и всякакви кожни раздразнения го дават. Абсолютно препоръчвам. Клинично тестван с смрадлика и цинков оксид, много добър крем. Той също си е подходящ за 0+, така че може да се използва и за пеленки. Това е нещо изключително бюджетно, което е абсолютно подходящо и тук искам да отбележа, че не е нужно бебешката козметика да е супер скъпа. Има чудесни български брандове, които правят кремове на много достъпни цени и за щастие имаме възможност да избираме на бебенцата си много качествена козметика, дори без да се налага да даваме изключително много средства за това. Тук съм подготвила още едно кремче на Бебо. Тази марка също много харесвам. Още от самото начало сме пробвали с това кремче, което ви показах. Това се води масажно олио. Има и такъв цинков крем, който е в такава разфасовка. Това се води крем при подсичане. Той е точно такъв гъст крем, доста наситен, но отново много лесно се размазва. Ето.
И него много харесвам. Супер много помага и той при подсичане. Те са много подобни продукти, но просто тъй като аз на мен ми е интересно, купувала съм много различни неща, които сме пробвали във времето и съм видяла кое работи при него и кое не. Затова ги споделям, защото знам, че има много марки. Може би се чудите дали нещо е добро, дали е достатъчно изчистен състава, дали е подходящо за чувствителна кожа. Та се надявам това да ви е полезно. Много съм чувала и за този крем Павловича Мас, оригинална Павловича Мас. Гледах го доста време. Той, не знам, мирише ми на бадеми. Не мога в момента точно да видя състава. Но и той е добър, много добър при подсичане. Ето така изглежда отвътре с по-жълтеникъв цвят. Седи малко по-така, като по-различна текстура. Не е цинков крем, ами между олио и крем е. Много особен, но за него също бих дала добър отзив. Не е най-любимия ни фаворит, но определено работи. Неговата цена също беше доста умерена. Също сме купували судо крем, с него отново се разбираме добре. Те всичките цинкови кремове като цяло работят по сходен начин. Важно е обаче да видите вашето детенце как реагира и дали неговата кожа ще се прояви като чувствителна отрано или това може да не се случи никога, може изобщо да няма чувствителна кожа. Но специално при подсичането във времето аз поне съм имала нужда да намеря нещо по-ефективно, докато най-накрая не го намерих. И още една категория, тъй като ние доста пътувахме, още като когато момичето беше новородено бебенце и много търсех подходящи репеленти, които да мога да взема с нас, когато пътуваме на морето или на планината. За 0+, се оказа, че почти няма подходящи препарати, които да са безвредни да се нанасят на кожата. Всъщност сега сещам, че не съм си взела единият от продуктите, които исках да ви покажа, но първо ще спомена отново този на Бочко. Той е за една годинка плюс, може да се използва над една година и това е кремче, което се нанася предварително на ръчичките и краченцата, за да може да избягваме охапвания от насекоми, комари, всякакви такива гадинки, които искаме да държим далеч. Има такова мляко, гелче, което се нанася след охапване, но аз търсех нещо, което да е против, да може да отблъсква, да се използва преди. Така, значи цветът му е бял и наистина, даже изкарах твърде много. Това помага да виждате къде сте го разнесли. Сега ще ви покажа и другия, за който имам предвид. Така, това кремче, което показах на Бочко, съм също с добри чувства към него. Мисля, че помага. Дали на 100% ще предпази, не мога да гарантирам, но е хубаво според мен, ако пътувате много или ако ще ходите на море с малко детенце, да си вземете поне едно такова кремче за преди и след охапване. Това е кремчето, което то не е кремче, то всъщност е спрей. Това е подходящо от самото раждане. 0+ се води Занзи спрей, натурален продукт, създаден на основата на дъхаво мушкато, лимонова трева, лавандула и други неща, съдържат други олия, но то е абсолютно естествено, натурално и е подходящо дори за новородени бебенца. Аз доста се притеснявах да използвам такива неща в ранна възраст, нали, в първите месеци, но за това отзивите бяха страхотни. Малко трудно се снабдих с него, защото трябваше да чакам да го доставят в аптеката при нас. Цената му не си спомням. Мисля, че беше около 20 лева, поне когато аз съм го купувала. Според мен си заслужава, особено за мъничките. Това е, може би, едно от малкото решения. Поне за друго на мен не ми е известно. Може да има и нови такива спрейчета, за които аз не знам. Но това беше доста сполучливо при нас и отново естествено, с естествени съставки, така че това мен доста ме успокояваше. Също така има едни тип значки, които се закачат на самата количка и отново се води, че излучват такава миризма, която отблъсква насекомите, но трябва да има някакъв тип защита и от вредителите, според мен, особено през лятото. Пак казвам, ако сте на море, ако знаете, че ще има
комари или други гадинки, които биха притеснявали детето ви. По-скоро, според мен, се погрижете да се запасите с такива продукти. И отново на бочко съм използвала едно мъничко кремче, което е за ухапване след ухапване от насекоми. Спрем до тук, защото наистина има изключително много козметика и аз показах немалко неща, които сме използвали. Надявам се да не е объркващо, а по-скоро напротив, да е дало яснота по-конкретно в началото от какво имате нужда и нататък как да продължите с грижата при пеленките, при мазането на тялото. Поне при нас това работеше и съм доволна от нещата, които продължаваме да използваме и купуваме дългосрочно. Бебешката козметика наистина е изключително обширна, голяма тема. Знам, че има много неща на пазара. И тук дори не засягам козметиката за бременни. Може би ще е хубаво да направим и за нея така едно отделно видео, за да може да коментираме, защото там отново много информация, много подобни съставки, много марки. Може би доста от вас се чудят кое, какво, как действа, има ли смисъл, заслужава ли си изобщо. Да, надявам се наистина това видео да ви е дало някакъв ориентир, поне в началото, да е било полезно. Благодаря, че останахте до края. Чао и до следващото видео!